Перник. Качвай се. На къде толкова късно? Към къщи. А в София по работа ли? Вече не. А търсиш ли? Работа ли? Да. Караш ли? Кола ли? Ага. Да. А жена нещо, деца? Не си, чао. Чао. Нали запомни, Мартин търсиш? Казваш, Цецо ме изпраща. Здрасти. Цецо ме праща. Здрасти. Значи ти ще бъдеш нови ортак. Антон съм аз. Аз съм Мартин. Тая къща на времето я купихме с жена, няма. Тя се хвана с един германец. Инструментите в колата. Ти неща? Не барай там. От един ремонт останаха. Хайде, давай. Ето това е мястото. Копаеш надолу, стигаш до жилата. Укрепва се и се прави галерия. Това е много укрепено. Искаш ли да дойдеш мен? Не, сега не. Добре, аз следвам. Добре, нагласи го сега точно. Готово, айде. На улия. Хайде. Хайде. Парите той ще ги дава. Чужба има ли? И на вас добро утро. Абе, 2 чорби и 2 бирички. Не, за мен е лимонада. Лимонад. Айде да си измиете. Остави човека, не виж, че е гладен. Писна ми да пера покривки всеки ден.
Не е добра тая вашата, Мартине. Защото твоята е много хубава. Нагледала съм се на такива като тебе. Идват, ядат, пият. На последния му писах сметка в тефтера. Ти ли ще плащаш? Ти си гледай твоята работа. Тебе не те знам. Антон се казва. Айде, Антоне. Се виждаме. Айде. Марто! Мартине! Няма го. Ще го извадим. Шо? Аре, давай. Давай. Виж къде му е телефона. Дай му го. Зареди го, ще ти се обадим. И виж намери някой, че имаме много работа. Чакайте, бе. Ами той? Я фаща лопатата. То не се махнеш. Тя работа не е за хора. Едно време коне са ги излачвали тия въглища. Няма се махам. Къде хора? Писни ме се махам. Тук ще седа.
И какво толкова успешно имаш? Друг ще намери да ти върши тази работа. И къв ще го дириш? Не знам, ще измисля нещо. Да, ще измислиш. Аз ще ти кажа какво ще измислиш. Вземаш си двата телефона, вземаш си ключовете и си намираш някой, с който да работиш в тая дупка. Няма стане. И какво, при полицията ли ще отидеш? Ти май не разбираш, че си съучастник. Само, че за такива като тебе процедурата е бърза. Jar Haris Pirine. Кой някакъв проблем ли има? Искате ли изкарате някакви кинти? Аре, карай сред нас, ще се разберем. Какво? За бачкане става въпрос. Копане, въглища и такива неща. Хубаво, какви пари? Какви пари? 23 сля. За една вечер. Това хубаво? Добре, аз ще ти дам този телефон. До вечер към 7 ще ти звънна и си оговорим. Хубаво, добре. Кой търси? Христо. Аз съм Антон. Добре. А ти тук ли живееш? Тук, да. Книжка? Караш ли? Ето тук в жабката. Слизаш стъпва отстрани. Са какво? Ей така, ти големите парчета ги цепиш. Ай, прави. По-бързо не се бъви тук, чуй. А тая къща? Ей, приятел. Това за после. Бонус. Цигането, ако краде от тебе, ще ги удържам. Ето. И си трябваш, не? Аз ще звънна.
Я прави тази риск. Аре, бе, ай стига. Ще отидем, ще пием по една и ще ходим. Покажем малко уважение, аре. Скъпи приятели, и вие прекрасни деца. Много се радвам, че сте всички тук заедно при нас, защото парите не са всичко в този живот. Най-важното е семейството. Прекрасно мое дете. Желая ти, когато пораснеш, да имаш такова прекрасно семейство като нашето. Желая го това и на вас, деца. На здраве! Браво! Ай, стай. Какво става, шефе? Ела за малко с мен да отзаря. Какво? Ела за малко с мен. Какво става? Къде ходиш? Много смело, а? В смисъл? Виж сега, аз не съм расист. Ама не съм и далтонист. С този твоя дет си го довел, ще си имаме проблеми. Какви проблеми? Финансови. Нещо не ми излизат сметките напоследък. И така, като гледам, май ще си търсиш нов работник. Що? Не разбирам. Ела утре в склада ще ти обясня. Не е сега момента просто. Ма, не, никъде няма хора. Кажи какъв проблем. Дошъл си тук да ми развалиш рождения ден от дъщеря ми ли, а? Отивай, яш, пий и се весели и после бегай. Ясно ли е? Какво става? Рожден ден! А, на кой? Малката! Твой ли? Мое! Надя! Ти живи и здраве. Що е казал на колко? Бе! Ти живи и здраве, братле. Не съм донесъл подарък, ама знаеш какво? Шитнах чувалите. Те ти пари без това си твои, така че да ни купиш някакъв подарък. Мерси, брат! Супер. Добре, аз ще ти ходя, защото имам да си върши някакви неща. Ево. Какво? Ти ми кажи какво? Звънете, не ме вдигаш. Аз да не съм телеболница, че няма да ми вдигаш телефона, а? Ми имах нещо да свърша. И аз след се отвори буса, искам нещо да видя. Какво? Искам да видя какво има отзад. Нищо, то празен. Не Добре, де, искам да го видя сега. Трябва да си обяснявам ли? Защо искам да погледна в моя бус? Я ми кажи, аз колко ти плащам на чувал?
3 лева. На по колко ги продавам? Не знам, това си твоя работа. Така е. Ама понеже работим заедно, да ти кажа, продавам ги на 8. И когато чуя, че някой от цигане обикаля с един бял бус и ги продава на 5 лева, с моя бял бус. Чакай малко. Ти от мен ли ще крадеш, бе, леке? Не ме интересува колко време ще копаеш. Но каквото е откраднал цигането, ще ми го върнеш двойно. Цигането гори. А ти внимавай, защото покрай сухото гори и мокрото. Антоне! Антоне!